Ние нямаме право да отлагаме това, което правим в момента, защото сезона ще е само след няколко месеца. Както ви казах, ние се занимаваме основно с туризъм, а без вода е немислимо да развиваме тази дейност. Тук не говорим, че са засегнати едно или две населени места, тук говорим за цял един огромен регион, цялото Южно Черноморие. Сега няма да има режим на водата, но от доклада на ВиК Бургас става ясно, че до лятото със сигурност ще минем на воден режим, което е катастрофа за нашия бизнес. Вижда се и във времето назад, че в капиталовата програма никога не е вкарано, не е заложено за реновация, за ремонт това съоръжение. В един момент сега наблюдаваме, че вече то е в такова състояние, че то трябва да бъде направено, построено ново, изградено ново такова, защото това има голяма вероятност да не може да изпълнява функциите в летния туристически сезон, което ще бъде пагубно за нашия регион.